Ето ги двамата други полуфиналисти при най-тежките. Гюрген Хованисян от Армения и Бохходир Джалолов от Узбекистан. Жалко още веднъж за нашия Петър Белберов, който мисля, че имаше шансове да преодолее украинеца Цотни Рогава, но някаква травма още в самото начало в вътрешната част на лаката. Нещо наистина неприятно, но случва се и това. И напред Цотни Рогава вече очаква победителят от този двубой. Това ще бъде и последен в вечерната сесия на полуфиналите на живо в ефира на BioAmbi Sport TV. Така, докато започнат двамата, може да направим една ретроспекция. В вечерната сесия трябва да поздравим Стойка Кръстева, която до 51 кг се справи с американката Вирджиния Фукс с 4-1 сирийски гласа. И утре ще я гледаме в финалите срещу казахстанката Ангелина Лукас, на напълно преодолима съперничка. Малко по-късно Хавиери Банес, кубинец натурализиран, се създаваше за България. Победи с 5-0 Луис Габриел Оливейра от Бразилия. И утре на финала в категория до 57 кг ще срещне, бих казал, непретенциозния молдовец Дорин Букса. А третия ни представител в вечерната сесия преди малко, Белберов, остава с бронзов медал. Накратко за тези от вас, които са пропуснали и следобедната ни сесия. Днес абсолютно 6 часа бокс на живо в ефира на BioAmbi Бокс, BioAmbi Sport TV. Наистина вече ставаме и Бокс TV. Станимира Петрова до 57 кг отнесе украинката Юлия Циплакова с 5-0. И в утрешния финал ще срещне рускинята Карина Тазабекова, която елиминира другата ни представителка тук, Светлана Каменова. Също големи шансове за Станимира Петрова. Друга наша българка Милиция Нузова остана с бронзов медал до 69 кг. Даниел Асенов пък без борба преодоля Брендан Ирвайн и утре ще срещне индиеца Дипак Кумар. Също не мисля, че трябва да има проблем. И последният от нашите участници Радослав Пантелеев, категория до 91 кг. Днес се справи с Вилфред Флорентен от Франция, 4-1 с ниски гласа. И утре на финала ще боксира срещу Нарек Манасян от Армения. Сега обаче да видим и последният двобой от вечерната сесия на полуфиналите в червено. Арменеца Гюрген Хованисян срещу Бохходир Йолов от Украина. Хованисян отстрани тук друг наш състезател, натурализирания кубинец Йонерена Ернандес в начепър финалите. Го елиминира Хованисян. Виждате доста здрав физически арменеца. Не че узбекистанеца е по-малко корав. Но поне по-мощен изглежда по колорите на арменския боксер. Да видим обаче колко това ще му помогне. Видяхме вече узбекистанците колко са корави. С доста странно име Бохходир. И определено представителя на Узбекистан е по-добрия до момента в първите две минути. На този първи рунд. Вижте как държи с... Отново два тежки удара в главата на Хованисян, който сега добре се държи, въпреки че понесе толкова удари. Прикама съперника да го атакува. Не мисля, че е добра идея това. Се повече намира самочувствието. Сега удари в трупа. Още веднъж мисля, че тук бе по-разтърсен здраво арменеца. Така както върви, май няма да продължи този мач дълго. Доста разпилян изглежда Хованисян. Макар че върви напред, отнесе доста тежки удари. О, сега. Сега обаче, сега пласира много силен десен в главата на своя съперник, който обаче не изглежда някак си да е притеснен от това. Продължава да налита. Но и тук мисля, че само гонга спаси арменеца от отброяването на рефера.
Да, виждам, че е добра кондиция, тук показва Георген Хованесян. Не съм наблюдавал срещу натурализирания кубинец Ернандес, но щом го е победил, би трябвало да е сериозен боксер, макар че не го видяхме през първите 3 минути. Бе подложен на тотален тормоз от страна на узбекистанеца Бохудир Ялов. Активизира се сега Хованесян. Може да му определено да отчетем, че е издържа на удари. Сега пак клинч от страна на узбекистанеца. Все пак да припомня, че това е плюс 91 кг, така че аз сме толкова предречиви към темпото и към доста тежки са боксерите. Ударите им също. Още един десен прав попадна в главата на Бокходир. Който доста подценява защитата. Хованесян явно се възползва. Събуди се той през втория рун, така. Дали пък така се поизмори след като вложи много сили през първата част. Състезателя в синия ъгъл и отстъпи инициативата той на Хованесян. Сега отново връща със серия. Активизира се пак Бухудир Ялов. Продължава да върви напред обаче Георген Хованесян. Последни секунди на този втори рунд. Се позачерви главата на арменеца, но край на този втори рунд явно ще има интересен трети. Начало и на последния трети рунд. В този последен двобой от полуфиналите вечерен сеанс на 72-то издание на международния турнир по бокс за Купа Странджа от зала София на живо в ефира на Биланби Спорт ТВ. Георген Хованесян в червено от Армения срещу представителя на Узбекистан Бохудир Ялов. Виждате как Хованесян се активизира, показа и доста ситни стъпки с крака. С тази категория е доста рядко срещано. Демонстрацията бе, че е свеж. Не е толкова активен вече узбекистанеца. Ето сега вкара един апъркът Хованесян. Тук се спъна на пода, добре, че не падна. Ще
една забележка за съседателя на Узбекистан, който поне според мен, като че не много правилно разпредели силите си, бе много активен през първия рунд, не много през втория и сега не знам дали ще издържи последните минута и половина. Докато Хованесян пък на другия полюс не започна добре, отнесе доста бой през първия рунд, но пък след това се посъвзе и атакува непрекъснато, макар и не винаги да вкарва попадения. Да, предупреждение сега да, за опасното завъртане. Да видим тази последна минута. Кой? Кой ще нанесе повече удари или по-тежки и по-точни? Но двамата вече увисват доста. Последни секунди. Отново Хованесян, но определено арменец е този, който е по-активен и по-свеж изглежда. Похвално старание на двамата, поне в тази категория над 91 кг. Виждате, до последната секунда поне се опитва да се нанесат удари. И край на този матч. Поздравление и за двамата. Наистина направиха хубав полуфинал. Последен в днешната програма. Очакваме да разберем и кой е втория финалист тук, след като другият сотня Рогава щастливо се промъкна до финала след контузия на нашия Петър Билберов. Точно така, Георген Хованесян явно е предпочетен, заради това, че бе по-активен. През дигат ръце от лагера на Узбекистан, да видим с колко, с 4 на 1 сирийски гласа, сравнително равностойно.